Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в четвъртия епизод на Стрей. Котешките приключения продължават машини, като тук се намираме на едно местенце, на което май ще трябва много бързо да се изпърпориме напред. И понеже тук има друг кашон, нещо ми съмнява, че ще дойдат тук някакви свини. Жуто, ние можем да мялкаме. Забавно е, между другото, че оня ден споделих някакво стори в Инстаграм. Ако все още не сте ме последвали в Инстаграм, го направете. И то беше за Лала, която е котка войс актор на тук в играта. И това стори беше видяно от над 10 000 човека. А мене по принцип сторитата ми гледат 2 или 3 пъти по-малко пъти хората. Това беше бързо. Абе, ако мялна тука, дали ще има някакви разфасовки? А това тука? Трябва да минем от задния двор. Бъркам попчетата. Айде! Здравей, Иво! А, какъв то маняк, бе? Аз помисля, че е такъв лош, то мога да си говорим с него. Какво става, чиче? Hey, good thing you're here. You can help me. С какво да ти помогна, маняк? I lost the keys to my place in this dark and huge factory. Много тъжно. The Sentinel refuses to help me. They told me if no place to go, more work here. Добре, можем да ти помогнем с лилаво цвете. Но за съжаление то няма да ти свърши работа, маняк. Ако намерим ключове, ще ги дадем срещу 200 лева. Така, тук виждам, че трябва да се качим на това отгоре. Тук имаме някакво шалтърче. Обаче сега това се върна и затова трябва да направим наново схемата. Хоп, хоп, хоп. Добре. Тук върза. Това що не... трябва малко назад. Защото има сянка. И палавници, бе. Палавници са тия котка девелопери. Та игра дали е била разработена от котки? Представете ли си това да е тайната на Стрей всъщност? Всъщност играта е разработена... Оооо, кой оцели тук на пирата? Аз си отворих някакъв шорткът. Тук много ми е филм с тази сянка. Защото е някакво... Ни така, ни така. А долу, надолу, какво става? Дори не искам да питам. Тук сме някакви лазери. Маняк, можеш ли ми помогнеш за тия лазери? Не, брат, не мога. Окей, брат, няма проблем. Ще влезна с варела. Влезнахме, тук ми изглежда някакво много хай-тек. О, тук трябва да натискаме някакви неща. С това можем ли да натискаме? Чакай, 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 чакай. То ние не мога да завием с това, за съжаление. О, може би с това... Кво? Кво е това? А това е някакво нещо, което ни следва. Трябва ни задължително това.
Има ли как да го завъртим това? Освен... А, имам идея между другото тук. Чакайте. Видях, че това можем... Хаквай го това да тръгва след мен. Тук можем ли да прескочим над него? О, вътре има друго. Да, да, да. Ела, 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 по-наблизко. Тук цъкензи. Котешко ми е. Айде, искаме едно елегантно подскачане тук. Тук измялкваме. А, има и шалтерче, за да го отвориме. И си го активационе. Дегере, дегере. Тръгвай. Ела насам. Абе, аз това може ли да бутаме това? Я да ви. Добре, бе, как ще закараме варела? Тук се качих на някакви... Стой, стой. Ела ти тук. Стой, стой, не мърдай. Така и сега тук. Ааа, ето как ще мине това отдолу. Easy game. Кво имаме сега тука? За какво се бориме? Някаква батерия. Oh shit. И някаква аларма се пусна. Аз да не би да трябва да бягам. Роботите нападат, маняци. We got it. Имаме батерия. Бързо трябва да се махнем преди Sentinels да се появят. Трябва да занесем батерията обратно при Clementine. Let's go. Как? Какво? О, това червеното се е махнало. Тук. Цък. Махам се, брат. Мале, бях забравил колко сайбер е всичко. Тук. Често lower level is restricted due to organic life hazards. Please keep out of this area. Alright. Така. Отиваме обратно при Clementine. Това робоче малко прилича на това робоче. Оу. Дипец. Чак, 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 чак. Кво остава тука, бе, брат? Тук всичко е някаква окупация. О, шит! Ще ме фане? Добре, няма фане. Оу, шит! Бутнахме някакво спрейч. Уу, тук две чак дойдох. Мирни стамате. То аз няма защо да идем тук, брадери. Трябва да имаме там нагоре. Субисториум. Ето тук наляво и нагоре.
бум, бум. Така. Хоп. Тема отсреща, не чакаме, чакаме, чакаме. Хоп. А, е тука. Какво става тука, бе? Какъв то е много фенси апартамент, бе? С някаква ароматизирана прадня, която се сипе от стаята. О, много, много яко. Много яко обаче. Добре, не знам какво правим тука. Но излизам. Не, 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 не. Ма какви улики, нали? Трябва при Клементайн да отиде. All those sentinels buzzing around. Да, трябва да я намерим. Значи нея няма, а? Ай, сега можем да минем, май. Добре, сега сме в фенси апартаментчето. И трябва да търсиме улики. За това какво е станало с Клем. Така ли я разбирам тук? Защо някои неща нещо? В тази игра не ми стават ясни. Сигурно, защото се разсейвам с супер яките арт неща. А няма да ви казвам колко е яко това с натискането тук с тия. Само какво извадихме от тук. Оп. А, нищо, просто можем да се качим по-нависоко. Вау, то става все по-яко и по-яко, бе, брат. Какво е това? Какво има някакви свещи и някакъв камък? Тук мога да се дремнем. Ех, майко. Само няма да дремаме, брат. Скачим или може? Няма звук, брат. А стерохчето ни хоства, а ние нямаме никакъв сигнал от Клем. Астерокс, привет, братленце, и привет на всички зрители от твоя стрим. Благодаря много за рейдчето. Добре дошли сте. Довършваме стрей и после забъркваме с други лудници. Пожелавам приятно гледане на всички и страхотна понеделник вечер. Така има някакво кодирано съобщение. О, аз вече знам тия неща какви са. Защото ние се разходихме преди да... Добре, добре, добре. Аз вече три от нещата примерно знам. Не е явно тая лава лампа. Добре, айде да го цъкнем този компютър, че съм оверхайп. Добре, така. Сега, имаме една лава лампа тук. Която мязаше на... Явно не е тази обаче. Ей, това тук със сигурност беше едно от нещата. Бикън. А, тя ни оставила съобщение. Кодирано чрез тези неща. Мега сцепено, брат. А, ето тази праднята, която пърди. Я да видим тя какво съобщение носи. Така, добре. А, сега все още търсиме
А... Тук какво има? Не, не си не виждаш. Тук имаме ли нещо друго? Оп, имаме там нещо. Какво? О, още едно! А, добре, и не остана някаква... Лава лампа, мислиш едното от всичките неща беше... Лава лампа, а той има лава лампи на 15 места. Тази. Е, добре, сега нямаме ли цялото съобщение вече? I'm with Blazer, come to the nightclub. Отиваме на клуб. Отиваме на клуб, братани. А тук? Къде отиваме от тук? А, добре. Защото изглеждаш сякаш отиваме от някъде друга. Така, как да се махнем по най-бързен начин от тук? Мисля е от тук. Цак. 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 Не дай да ме засичаш, защото съм пала дял. Така, отиваме към клуба. Трябва да се мъщаме в клуба. Окей. Okay. Сега ще влезнем по някакъв начин от някъде. Ето от там, примерно. Окей. Ще може да започнем катерене от някъде. Котешко... Някакъв котешки старт. Ето е от тук. Хоп. После тук. Хоп. Какъв е това? Какво става, каубой? Нещо не ще си лъфа. Е, да, така, не щеш, няма какво да стане. Какво да знае, маняк? Айде! В клуба сме. Какво и търсим сега? Тук котката се развърта, бате. Котката се раздвижва. Къде е Блейзър? Топ... А! Този. Фрип. Да видим така. Те са някакви диджей. Какво става, диджей? Матси. What? Как се чете това? А, това какво е? Тук ни трябва някаква ръчка. Не мога да си го разбарвам. Какво става тук, бе? Костер ли бе, баци? DJ Cat is in the house. Мега свинщина, брат. Костер, благодаря за 3 месеца сапорт, братленце. Живи и здрави и всичко най-най. Благодаря много. Така. Така... Трябва да отидем някъде горе, а? Now I know. А, може би с това нещо, но за това нещо ни трябва някаква ръчка. Добре, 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 добре. Да намерим ръчката. Нещо да откраднем тука. Шмаляк. Имаше ръчка. Какво е това? Оу, шит!
от някакъв спомен тук. Кой би предположил? And I was human, my friends. Какво? And I would gather and party long into the night, even if we had to suffer the annoying consequences the next morning. It felt good. I enjoyed despite... There you go. Още спомени. А имаме ли ръчка? Дайте ми ръчка, плиз. А не, само спомени. Искам спомени и ръчка. От тук имаме някаква... Добре, явно тук сме само за спомена. То беше супер рандом, кой ви предположил. Цък, излизаме. Бутаме някакво питие. Такъв... То клуб изобщо не ме кефи, братле, и затова им откраднах ръчката. Добре, как да му вземем питие на то? Отиваме при бармана и искаме питие, брат. Докато се обясняваме. Маляк? Не аж! Не. Така... Ето бе, брат, пиено, бе! Дай тая ръчка, бе, брат. Ръчка за питие. Айде, че от тая музика тук изплескахме вече. Легена тотално се изпляска. След малко ще поговоря на космонавтски. Аре, бе, ръчка, плиз. Хоп. След това сваля, ние се качваме, бе. О, добре, тук има продължение, поне не е като от една страна. О, тук има някакви... тук управляваме тия платформи, не. Трябва да отидеме после, ползвайки ги тях сигурно от една страна. Я да видя. Не, това също е много високо, брат. Няма как да е това. Видим тук. Тук мога ли да се скочи? Добре, сега ще направим някакво комбо. Значи това... И това... Да. Бъм. Какво стана сега? Клем ли си тръгнал там? Аре бързо! Какво става, брадър? А, what? Тук да не сме в някакъв капан. О, не. Капан сме. Сигурен съм, че котката не е особено умна. Ако котките бяха особено умни, брат, ще же мог пръзиш. Как е увил робота, обаче с някакви въжета през екрана. Изпекоха ли ме? Бате, само да не сте пипнали ръждясалата котка. Щото паладявам. I cat ras. Аз съм в затвора.
Некви неща се чуват от контролера. О! Много яко. Цик. Нещо там нагоре, нали? Да, да, да. Цик. Бате, бягство от затвора с котка, разбирате ли колко съм хардкор, маняк? Направо съм изтраскал тотално и излизам от затвора с котка. Какво стана сега? А, това си го нагласям и после минавам от другата страна. Добре, разбрах. Какво сега? Тук скачаме, тук скачаме и тук скачаме. Малко се притеснявам само да не падна в това блато, брат, защото... И без това знаем, че котките не обичат вода, пък кой знае каква свиня ще има и вътре. Виши, тук има някой, който е баш в затвора. Сега трябва да намерим начин да... Да отворим тия врати. Дайте да се покатерваме някъде, защото тук от ниското нищо няма да направим. Котички, братя мои. Та страна. Тук правим за обикалянето. Чай, този път ще влезе на ефет тук да видим това. Нищо няма. Чакаме мухата да дойде. Муха, къде си, плиз? А, така. Виждаме тук за всеки случай нещо, но няма нещо. О, обаче тук има. Хоп, хоп. А, какво става, брадър? Ние, няма го роботчето, обаче не можем да си говорим, брат. То ми казва нещо. Ето там има 200 лева. А, не, ето там е ключа. Елай, го вземи. Отивам. Отивам, брат. Аз съм котка на мисия, маняк. Тук има стъкло обаче. Добре. Тук няма. Дай се мушнем в другата стая. Но ясно, че можем, брат. Хоп. Взимаме ключа. Цик. А, от тук... Не, ще трябва да се върна. Ще само да не дойде някакъв зълчичо. Чаем сега то... Да не се пусне някаква аларма тук. Да почне да свири. Какво ще правим, брат? Имаш идеи. Идеално, брат. Идеално. Давай, мушкам се аз първи. Защото съм с по-големи топки. Кап. Ние не знаем всъщност котката мъжка ли или женска. Тога мога ли се помощни по средата? Не? Мислиш, че в тази дупчица. На къде сме, брадър? А, виж, правилната посока съм оцелил обаче. Нещо става, май. О, лът, робочето е затворено в някакъв квадратен чембър. Трябва да спасиме брадъра, маняк. Без брадъра не тръгвам. Без роботския ми брат. Слизаме ли да го спасим?
Тук долу е някакво много тежко охранявано, ще трябва да правим мисията невъзможна. Брат, сега котката се спуска отгоре по гръб, е така, я спускат с някаква жица. Гледай сега какво прави, да направо. Стой, гледай само. Отваряй тази врата и гледай какво прави. Отивам на мисия. Тук не мога да тичам, иначе ще да припкам като диво животно. То трябва да ми изпревали ли само на мен стъпиш по опашката, маняк. Че ще стане фатално. Като тук имаме някакво нещо, за което ни трябва роботчето, за да го хакне. Така. Тук... Хоп. Хоп. Какво става тук? Печени котки ли, бе? О, ясно. О. За малко да припечеме малко котките. Тос маняк. Не знам какво правим, аз дърпам някакви шалтери. Опа! Спряхме тегавата защита. Сега обаче няма ли всички да седат около него и да са някакви... Брат! Той идват да го спаси. Те са някакви на штрек, жълти нерваци. Нервните комари, брат. Нервните комари. Леко, леко, леко. Тук само искам под масата. Моля да го грабна и да бягам като диво животно. Всъщност... Май дори не е нужда да бягам, те тия са кухи като комари истински. Добре, не са. Остана! Конзолата не поема убийство на котки. Конзолата не мога да разреши убийство на котка. И за момент спря, но това между другото и предния път се случваше, не знам какво става. PlayStation петицата е слаба. За котички, за котичките изпълнения. Операция Роботче е изпълнена и то е живо. Аз малко се притеснявах, защото до сега не се беше активирал. Ние сме си другарчета вече, в крайна сметка. Щеш да е яко, ако котката си направи хай-файв с роботчето. I felt like I was trapped in my lab's computer again, all alone, all. But you came back for me, I can't believe it. Много ясно, you're a good friend. I'm so glad that we're all together again, but we are not safe yet. We need to find a way out of here. Can you open? О, да, той може да хакне вече всичко тук. Но ме кефи то как е генгста смъкнат и гащи и се промъква като някакъв трапър. Тия книги може да правим... А, също е... Книги са тухли, окей. То няма ли да извади всевиждащия ключ? Или трябва да правя с някакви схеми тук? Май трябва да правя схеми. Виждам вътре има някакво шалтерче. Ще видим тук. Чупи една стъкло се става тухова и не се прави на лут. Ще
Ще фърляй. Изи. Хулиганско ми е, брат. Ще ме качиш ли горе? Колко яко се качихме на главата, дори такъв, можеш с ръце да ни качи, брат. Не, няма. Трябва да стоиме на главата му. Сега ще му отворя, маняк, влизай. Хет трик. Много яко. Ево, грифи много на място. Баш хет трик. Those sentinels are blocking the way again. О, ще ги пръсна, брат. Аз съм господин промъкващите се котки. Maybe you can try to bait them. Добре, айде. Примамчици. Къде само трябва да ги примамим? Сори, а там вътре. Добре, чакайте да организираме операция. Операция бейтване. Така, тук я затваряме. Аха, добре, може би ще влезнем. Ще заобиколим от тука. А то робот какво му е? Добре. А он е там? Иска ли нещо? Примерно някакви кенти. He was rebooted. Ски роботите бата от какво? Представете, вижте сега, замислете се, прио, компютъра ви в момента живее в страх, братле. В момента живее страх компютъра ви, защото вие всеки един момент може да го форматирате. И той сега направо застанаме така и се държи за главата. Окей, а може ли да влезнем в това? Не. Добре, давайте на Юрш. Засече ли ни това? Абе, ала тук, бе. Така. Оп, оп, оп. Затваряй го. Айде. Лиза. Много мислихме нещо. Добър вечер, добър вечер. Чакайте малко да не му се пречкаме на то. Смъкнатия робот, много ме кефи. Той е леко хипи, такъв с каскета. Мега топ. О, тук има спомен. Ей, Ради, здравей. This poor fellow. Всичко се изстреля от него. Няма емоции, няма чувства. Добре. Тук пак ли трябва да правим схема? Тук са две. Я да видим. Тук какво трябва да бейтнем? Двете. И да ги затворим и двете. О, вау. Аз ще трябва да ходя да пикая пред. Дайте да пробвам. Бързо, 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 бързо. Бате, аз съм хардкор грандмастера. Честно да ви кажа, мислих си, че това ще го объркаме 370 пъти. Обаче аз съм говорещия с роботи. Говорещия с комари по-скоро. По-скоро бейтващия комари. Цял живот ми пият кръвта тия комари. Време е да отмъстя. Кефим обаче то как трябва, може да отвори всяка една врата. А тук май пак ще трябва да се промъкваме от някъде.
като гледам тази речица отпред. А what? О, чакай малко, бе. Айде, да не се мъчиш толкова много, само да отваряш. Така. Добре. Трябва да влезнем в контрол-рума. От някъде ще си скатерим, а? Ето тук мога да скочим, ако нещо ни повдигне. Тук също може да скочим, ако нещо ни повдигне. Какво? Тук какво ми дава? What? Клементин ще премести тази еволюция в автомобилните технологии и ние ще мога да скочим горе, така ли? Да? Мръсен топ. Там так план не можем. Let's go. Отваряме тук вратата. Само че е някакви аларми, а? Те га визам ли някакво? Ще дойдат комари. Нервни комари. Оу, шит! Оу, шит! Чакай, бе, брат, защо ме изоставя, бе? Чакай, котката! Котката, не пипай, котката! Не пипай котката, брат! А така, дай сега с 200, пускай турбо, мурбо, всичко, нос. С това изключително возило обаче, префърчаме. Мага, мятаме ли си? What? Чакай, защо затворим? О, тя Клементин ще се жертва да им отвлече вниманието. Йорлана въснал. А се бойки! Осад мога да подкараме метрото. Комарите идват. Тя ще му отвлече вниманието. Тиеме към метрото. Имаме ключ за метрото. Подкарваме метрото, брат. Котката, която кара метрото. Разбирате ли колко дебело става? Човече, тук е задницата. Шофьора на метрото е котка. А? А що... Или слоихме батерията, бе? Или нещо бъгна тук? Е, what? Това нещо, някъде сме го играли вече, Майя. Айде. Цък, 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 да подкараме метрото, бати.
че ще трябва да взимаме парички за билетчета. Цък, я видим са къде ще ни отведе. Контролера вибрира. Контрол рум. Бате, друго си е някаква котка, която се цъка в някакво метро. Моля се, качиме някакъв прозорец. Пристигаме. Така. Оп. Какво става тука, бе? Как си, маняк? Хело! 200 лева, брат, и ще си помощник. Шляп, шляп, шляп. Трябва ли си, нали? Това новата метростанция в Овче купил ли е? At this point, we're almost near the surface. Вижте, това ми изглежда като City Sealed, като врата точно. What? Чак, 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 ние толкова близко ли сме до повърхността? А what? Трябва да стигнем до някакъв контрол руметово. Само че тук ми се вижда всичко някакво много червено. Трябва хакове, макове. It's closed by some sort of security protocol. It says that only humans are authorized to enter. Hey, that's offensive security protocol. Аз съм human или поне съм бил, а в момента съм робот. Добре. Ако работим заедно, можем да читнем схемата. Влизаме в кенефа, добре. А то... То само си застава. От едната страна хаква то, от друга страна хаква мас. Айде! Over. Yes, baby. Само че има втора врата. Тук ще трябва да докараме друго устройство. О, и тук има някакви. Имаме ли толкова устройства? Това може ли да го ползвам? Или то е един път? Чаве. Споко. Споко! Аз май овъртикнах малко тук. Така, и сега какво? I remember hating them so much. They had everything. Clean space, limitless power, freedom to move, little it did. Каква чума, бе? Всички, всички хора са умирали. Много кофти, бе. Добре, отиваме. Много ясно, бе, брат. Отиваме. Така... Тук е нещо ми светка. Какво е това? D
This is it, the main computer. Окей. Okay. According to the mainframe, no one has been here for years. Нормално, ако всички хора са умрели. Добре, тук са в локдауни. Ако успеем да спрем локдауна, ще можем да се тръгнем. Добре. Трябва да стартираме системата. Добре, как ще включим? Аха, добре. Така, аз виждам, че тук пак има някакви места. Я да видим, имаме ли от тия шкафчета, които се движат? И трябва да мялнем, разбира се. Много е важно да се мялка. Какво става? Тук нещо се движа. Я. Той нещо моли да ни каже. Трябва да включим компютрите. Че ние като стъпвахме върху тях. Не ги ли включвахме? Ага, добре. Чек сега, първата е включена, обаче искаме на втората. Или то не става така. Що е толкова бъдало? Искам да се кача. Така. Сега ги направим. Но сега ще ги направим всичките на куп. Или поне тоя ред. Може всичките така да си ги подготвим. Е, what? Това последното. Добре. О, има някакъв проблем. Roof Control Station. This is the work station to open the city. Окей. Добре, какво трябва да направим? Ще хакваме! Когато котка и робот хакват, тук моля, трябва да правим нещо. Тук този компютър светеше ли? В жълто. И тук свети нещо в жълто. Добре, как да хакваме? Да, може би тия трите трябва. О! Така. Опа, тук стана нещо. Спираме от тока и го хакваме. Easy game, брат. Easy game. Добре, първото катинарче е easy. Чакай. Трябва... Включи се някаква защита обаче. Е, много ясно, ще продължавам. Бързо тук, чак сега. Тук къде има кабел? А тук има някакви копчета. Някакви... Охо... Охо... Я тук да пипна аз малко. Така.
Така, хаквай. Тук има... Опа! Гръмнаха му бушоните. Добре. И тук е третото екранче само. Къде е? А това трябва да го бутнем, сигурно. Пърчат някакви искри от робота. Аз се притеснявам малко. Чакай тук да ремонтираме само тези неща. Цък, цък, цък. Чакай. Добре. Тук ли? Да. И как си седна котка? Decide you're safe. Така, имам нещо да ти кажа. А той е знал, че най-вероятно това ще стане. Но по този начин може да, като е защитната система е спряна, може да вземе контрол над системата и да отвори града. Обаче може да му се унищожи софтуера. Така. Омага, той ще се жертва! Не мога ли ми дадеш спомените за човечеството на някаква флашка, брат? Или да ми цъкнеш на мела? Аз се привързах към това роботче, бе, бат. То ни беше единственото приятелче. А ние бяхме загубили приятелчетата си. Започнахме с някакви тъжни моменти, сега някакви тъжни моменти. О, виж как си легна до него. Добре, обаче града продължава да е затворен. Добре, че поне с котката не се случва нищо. Оу, шит. Май обаче стана работата. Май света се отваря. Робота гъба. Сега ще видят какво е станало с външния свят, а? Работещо, бати. Не моля си го вземе все пак. Добре. Дали сега ще отворено онова? Она за гигантската врата. Оу! Наистина ли ще отидем в нормалния свят? Нали няма нещо да се обърка? Чети, че изведнъж почна, не мога да тичам.
душка. Къде са котките? Къде е останалата част от крито? И пеперутки? Искаш ли се да видим котките? Но въпреки това съм много, много доволен от Стрей. Единственото, което не беше приятно, беше дължината на играта. Чете, видим, ще има ли още нещо? Не. Е, много яко, брат. Само за роботчето ми стана тъжно. Но как станахме? Ще как загубихме приятелчетата си, за да се намериме друго приятелче, за да намериме и разбереме тази култова история за този бункер, ако така можем да го наречем. Много футуристично и интересно и готино и същевременно докостващо, защото приятелството е много, много важно. И то ни крепи, и то ни дава сила. Фактически ние паднахме там, докато сме с приятелчетата си. После искахме да се върнем при приятелчетата си и си намерихме приятелче. Много мило. За щастие нищо не се случи с котката, честно да ви кажа. Бях малко притеснен да не трябва да плачеме тук и да дърпаме носни кърпички. Но визуално играта е супер. Не ми хареса от гледна точка на механиката, че не можеш да скачаш абсолютно навсякъде. Това определено за мен е някакъв минус. Ако беше тук, това щеше да е по-опен. Иначе пъзълчета и такива дребни неща лично на мен много ми харесаха. Доколкото знам, играта е направена от много малко студио. И това е супер, че е толкова приятно и толкова интересно са пресъздали тази история. Много ми хареса идеята с този свят, с това, че ние хората са загинали вече, а роботите са останали, мъртвият град. И това роботчето един вид пази последния спомен за хората. Вау, много готино. Еми, машини, това беше всичко от Стрей. Мене определено много ми хареса. Единственото, което не ми хареса, е дължината. Би ми се искало да бъде по-дългичка. Защото точно като Little Nightmares, примерно, или като Limbo, или като Inside, но в котешки варианти някакси по-футуристично и готино. Абе, хареса ми. Хареса ми определено. Ако и вас ви е харесало, цъкнете по едно лайкче. Дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало. Ще се видим скоро в поредната лудница. Това беше всичко от мен и Stray Machine. Чао, чао и всичко най-най.